Вещи или преживявания обичаш да получаваш? Преживявания със сигурност. А като преживяване, какво би искала най-много да получиш? Уроци по готвене със сигурност. За Както мен, този в понеже, момента. да, както този в момента, понеже заобщо не мога да готвя. Спа, разбира се, винаги ни трябва почивка, затова много се зарадвах за подаръка, който получих днес. Не съм много по най-екстремните неща, като скачания с парашут. Може ли да ни кажеш кой е най-нестандартният подарък, който си получавала? Да, беше от приятеля ми за рожденият ми ден преди няколко години. Беше го опаковал, прилича на хладилник, беше нещо огромно и се чудих какво е това. Даже бях качила едно видео в TikTok, което стана много вайрал и хората трябваше да познават какво имам вътре. И всъщност като го отворих, това беше wakeboard. Оле! Да, и бутуши за каране. Много готин подарък и нестандартен. И ползваш ли ги днес? Не. Не, още не съм карала wakeboard-а. Добре, а кой е най-нестандартният, който ти си правила? Всички